Здравейте, приятели на Театрите.com! В днешния видеоклип искам да си поговорим малко повече за постановката Портокал с часовников механизъм на Малък градски театър зад канала. Нейн режисьор е Стайко Мурджев, а в главната роля виждаме актьора Леонид Йовчев. Той влиза в образа на Литъл Алекс, гамен тинейджър, който заедно с бандата си обикаля нощем и вандалства. Това е основната му цел, докато в един момент нещата не се обръщат на 180 градуса, когато Литъл Алекс е заловен от полицията. Той бива подложен на един интересен експеримент за изкореняване на злото в него. Но дали обаче човекът, който е лишен от правото си на избор, е по-добър от този, който реално избира да бъде добър? Тези и още много други философски въпроси са засегнати в постановката Портокал с часовников механизъм на Малък градски театър зад канала. А партньори на Леонид Йовчев в тази постановка са Мак Маринов, Георги Кацарски и други. Насладете се на тази постановка в Малък градски театър зад канала.